Т-150 – легендарен трактор. Хиляди го знаят с уважение и не желаят да го заменят с друг. След модернизирането му става най-комфортен и изгоден. Вижте как. Как модернизираме Т-150 и той става нов европейски трактор с лесна евтина поддръжка, без електроника. Засушаванията са все по-големи. Когато всички спират, работят само Т-150 КАЗ-701. Проектирани са за тежки условия. При модернизирането остава рама, блок на двигател, скоростна кутия. Всичко друго, до най-малкия болт, е ново. Оригинални части. След основен ремонт двигател, скоростна кутия се възстановяват в оригинал спирачна система, навесна система, хидравлични цилиндри и други. Обработка срещу ръжда, грунт, боядисване. Монтаж нови диференциали, воден радиатор, помпи, акумулаторна кутия, капота, нови са всички маркучи, нови хидравлични връзки, нови странично изнесени филтър и азпух. Нова ръчна спирачка с двойни камери. Нова кабина комфорт, климатик, оплътнена, обезшумена. Сервоуправление, волан, седалки се регулират, аудио, панорамни стъкла, нов резервоар гориво 440 литра, нов хидравличен разпределител, нова оригинална инсталация за целия трактор, нови гуми и акумулатори, може КАТ-3. Защо е по-изгодно да се модернизират Т-150 КАЗ-701? Кабината осигурява най-комфортни условия. Поддръжката лесна, няма електроника. Разходът на гориво е 35% по-нисък. Друсането на Т-150 е по-малко, защото рамата е чупеща. Възможност за навигация. Съотношението цена-конска сила е 4 пъти по-добро. Модернизираните от ТОС трактори и всички ремонти са с гаранция. Може и лизинг.